тях се опитваме да правим нещо, което аз наричам театрална анимация. Дано това да се получава. Не е правено до сега. Опитвам се с тях да го правя. Искам да ви представя. Хайде ще почнем от момичета. Така, една звездичка в нашия състав. Звезди. Еди. Алекс. Липсват и две зъбчета, ама ни пречи да бъде толкова чаровна. Така, Дана, тя вече е стара. Няма ни набито момче от нея. Така, Стели. Както я виждате, тя вече е 8 клас. Да, така е. Добре. Жени. Това е вдъхновението на всички големи момчета. Рости. Той е толкова сериозен, че изглежда вече почти като пенсионер, както се казва. Да. Обаче може да спечели всички конкурси по слово, но в момента ще играе само. Имам двама гошовци. Гарги. Гарги, който е с прическа на Beatles, обаче е много готен. И големите пушки, Йоан. Така, Иво. Изглеждат доста така схванати, но иначе. Всички, кого оставя? Петро! Извинявай! Петро е момчето, който яде бой от Дана постоянно, обаче го приема спокойно.